Днес ще ви покажа 3 много хубави упражнения, които подобряват експлозивната сила на долните крайници. За първото упражнение ще ни бъдат необходими степер и дървена кутия. Основно ще правим скоци в това упражнение, като започваме с скок върху степера. Той е на по-ниско ниво. Отскачаме с два крака, с лека засилка. След това имаме скок в дълбочина от по-ниско ниво. Приземяваме се с леко приклякане долу. След което правим лека засилка с ръцете, отскачаме върху кутията и правим скок в дълбочина от по-високо ниво. Плиометричен скок се нарича. За второто упражнение ще ни бъде необходим лост, с който ще изпълним упражнението клек подскок до полуклек. За последното упражнение в днешното видео ще ни бъде необходима медицинска топка. Сега ще ви покажа страничен отскок с единия крак, като другия прибираме зад коляното и отскачаме в страни. Целта е да направим и баланс, да координираме движението. Това са само няколко примерни упражнения, които ви показах днес, с които можете да подобрите взривната сила на долните крайници. Те могат да бъдат изпълнени в различни вариации, в различни серии и повторения, в зависимост от вида спорт, с който се занимавате.